Те. Тук също го сменя. Това е... Не, къде е другия черен? Вътре. Къде е вътре? В кофата. В коя? Ай, тук той се обади. Ай, щом ти бе? Чакай, дръпни си главата, да го заснема. Да го само не учиш шалът и святката си. Кой бедунжо ли? Дунденци полето. Не, е черни. Его дунденците. Колко па щом ти бе? Его не трябва да си покаже муцката. Ети. Той повече се оплаши. Злото. Топче. Вити, кога си хапиш, бе? Вити, кога си хапиш, питах тази теб. Кога си хапиш, бе? Вити, кога си хапиш, бе? Мутация. Не дай плашиш котото. Много тежно. Дунденцето. Мяу. Мяу вика. Няма моето момченце. Айде излез. Айде излез, баба е тук. Баба ще те пази. Айде моето момченце. Бате, дръпни се. Бате, дръпни се. Някой ме бърка в джоба сега в момента. Айде моето момченце. Ай, Джеки Чан се опитва да ме да ти открадни парите. Опитва се да ми изкара орехите от джоба. Ой, трикотец в Дилиген. Точно така. Я влез и ти сега. Сега ти клип ли правиш? Да. Гледай, гледай. Вагабони шипух. Не дай ще удариш някой. Чакай сега тук така. Пусна и мелка щия. Не дай, остави го да се защитава. Не, вагабони съм. Сега кой е вътре? Джеки Чан ли е вътре? Сега ще разберем. Този дете ли кой е? Не, Галивер е вътре. Защо ли се изобщо питам кой е? Сякаш не е ясно. Я да се приближим Най-пълови е вътре. към пещерата. Пещера! Не остати също. Много близо обаче. Не се получава. Седи, престани. Ой! Ой! Какво има тук си? Ти какво бе? Оператор ли ще станеш? Вагабони. Имперей! Ха-ха! Злата топка, мутация. Шо? Не. Ако падне сега, какво ще кажеш? Ой, ги си